няколко контейнера, около тях има голяма група от протестиращи. Те обаче за момента остават там, докато продължава все още този разговор. Ей, йо! И между протестиращи. Това е лунница. Дръжте, народе! Дръжте! Дръжте! Остави ги! Да правят каквото трябва. Смятам, че в момента организатори на протеста няма. Преди няколко минути обаче видях Ивайло Мирчев от Продължаването на Демократична България. Ето хора, това е големия козар на света. Вижте. Вижте. Вижте тази луница. Това е цяла България. Нека да изяда кмета. Кой мрази кмета? Коментарите да пишете. Искам най-сетне кой ми напише нещо в коментара. Значи сме няма. Виж по ядене. Гледайте. Сега гледайте това. Чуйте. Опитва се да си проправи път. Към момента, доколкото успявам да видя, протестиращите правят път на тази линейка. Сега се изслузва. Продължаваме промяната. Пишат, че пред централата ДПС ново начало има футболни екипи и призвават хората... Сори, каза, своя хора, ама аз нямам. Позицията на продължаваме промяната. Те настояват за незабавната оставка на вътрешния министър в здравето. Не сме видяли към момента станали политически реакции, така че следим и тази част от протестите, недоволството и демонстрациите в страната. Реално около теб в момента е Сестра ми дойде. най-сериозната ескалация на протеста. Виждаме отново контейнерите си, които бяха запалени Снимам. в Какво става в България? протеста. Майко! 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 Един човек с маска, колкото успявам да се ориентирам, носи в ръцете си горящ стол и отново се чува Какво става там, бе? Още един огън. Майко! Хората да се дръпват, ще да пали огъня. Не да вземат солове, да си ги подпалят, да ги фърлят. При приличите. Това е по-умният начин. Хора, се ми спре видеото. Ама нищо, пак си снимам.